Позволете, партията Единна Македония, доколкото разбираме, ще поискат да ви обявят вас, както и колегите ви Каракачанов и Ковачев, за персона нон грата. Как реагирате вие и като в лично качество ви питам, и като външен министър на България все пак? Никак не реагирам, да ви кажа честно. Тази партия получи 2604 гласа на парламентарните избори, които имаха сега. Тя преди около година и половина-две заяви, че ако влезе в управлението, ще денонсира договора с НАТО, всичките споразумения, които евентуално биха били сключени с Европейския съюз, също ще бъдат денонсирани. Сега иска да ни обявява за персона нон грата и мен и Краси Каракачанов. Мисля, че Андрей Ковачев беше третия човек. Точно защото изразяваме позицията, според мен, на българското правителство и българското общество, че няма как да кажем да на преговорната рамка, докато не видим нашите притеснения в нея. Има някакво противоречие. Това е политическа риторика, която не помага, според мен, в дух на добра воля да продължим преговори. Стратегическа грешка е недопускането на Северна Македония да започне преговори с Европейския съюз, каза бившият премиер на югозападната ни съседка, който коментира още и следното. Јас не можам да се изначудам утрово што видов на вашата национална телевизија. Има интервју вашиот министер за надворешни работи Екатерина Захариева, 5 минути одговара на прашање единствена Македонија, што е минорна партија. Апсолутно минорна партија. Не ни крие незиниот председател Јанко Бачев, кој е поранешен дел од удбашките структури, кој го вееше знамето на Русија пред македонскиот парламент при усвојувањето на уставните измени и затварањето на прашањето за разликите што ги имавме за уставното име со Грција. Тој Јанко Бачев вчера побарал да бидат персона нон грата Захариева, Каракачанов и европратеникот Ковачев и сега одговара на националната телевизија вашиот министер. Па немојте, ви се молам, мора да покажеме дека сериозно знаеме кој е што. Мене ова ми личи како да е договорена некоја детска игра. Јас тебе ќе ти ја шутнам топката, ти мене врате ми ја, даваме шанса на минорни фигури, на националисти